Хайде да си приготвим свежа торта с плодове. Първо приготвяме ванилов крем, като смесваме 500 мл мляко, 60 г захар и 40 г ванилово нишесте. Продуктите се смесват в тенджера и крема се сварява на умерен котлон до сгъстяване при непрекъснато бъркане. След сваляне от котлона се покрива плътно с фолио и се оставя да изстине напълно. През това време се приготвят блатовете, като се разбиват 4 яйца с 120 г захар до получаване на пухкав светъл крем. Добавят се 120 г брашно, 1 бак пулвер, 1 ванилия и щипка сол и се разбива отново за кратко. Сместа се прехвърля в намазнена форма с диаметър 20 или 22 см и се пече в загрята на 170 градуса фурна за 35 минути или до суха клечка. Блата се оставя да се охлади и се разделя на две равни части. За довършване на ваниловия крем се разбиват 200 мл охладена течна сладкарска сметана. Разбива се и самия крем и тогава се смесва с сметаната. Бърка се за кратко с миксер до получаване на пухкав крем. Тортата се сглобява, като първия блат се сиропира с 7-8 супени лъжици захарен сироп. Върху него се изсипва ваниловия крем, разпределя се равномерно и се добавят плодове. Аз съм избрала ягоди, боровинки и малини. Отгоре се слага втория блат и също се сиропира. За измазване на тортата се приготвя крем, като се разбива 200 мл сладкарска сметана с 50 г пудра захар и 250 г маскарпоне.